Тест. Ей, тест. Раз, два. Ес. Тест. Бъсти. Бъст. Бъсти. Бъстъри. Бъсти. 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 6. Бъсти. Бъсти. Здравейте, уважаеми зрители на Щастлив живот за всички. Днес епизод 7 от ексклюзивно от град Варна, където днес имаме не просто поредното издание на предаването, а специален повод, а именно прякото включване на живо на лунното затъмнение, което се случва веднъж на колко време? 10 години. Това е едно доста добро време, за което ние днес сме се събрали, за да го предаваме изключително ексклюзивно тук от град Варна, за да отразим това събитие. Щастлив живот за всички днес. Днес е без Красимир Спиридонов, защото той реши да си снима предаването в София. Сега записваме. Хей, здравейте, скъпи приятели, на 7-ми епизод на Щастлив живот за всички днес. Този епизод ще бъде по-специален, а не обикновен, както другите до сега, защото, ще попитате защо, защото днес предаваме ексклюзивно и наживо лунното затъмнение, което се случва доста рядко, но днес ние сме късметли за това, че можем да го видим тук от Варна, заедно с Симеон Стойчев. Здравейте. С който ще наблюдаваме и ще се наслаждаваме на това рядко явление. Как стигнахме до тук? Много просто. Решихме да заснемем този епизод без Красимир Спиридонов, защото не мисля, че се нуждаем от това някой да ни казва как трябва да изглежда предаването, как трябва да бъде монтирано и кога трябва да се излъчва, кога не и така нататък, и да си прави свои произволни произволия. В своето си предаване. Да. Затова ние разклоняваме предаването на втора част на истинския щастлив живот за всички днес. Варна. Предаваме ексклюзивно и се включваме, за да представим лунното затъмнение, което днес ще озари, т.е. то няма да се види, тъй като то е затъмнение реално, но ще озари нас, нашите сърца и души, и ние ще се зарадваме от това да го изгледаме. Тук сме заели добра позиция за това да виждаме всъщност небето. Вие не го виждате как ние го виждаме, но сега ще ви го покажем на живо. И ето сега може да наблюдаваме как луната вече е в почти фаза скрита. Тоест ние почти не я виждаме. Тоест ефекта на затъмнението е пълен. Може би, Монка, или какво ще кажеш? Аз не я виждам. Май не я виждам вече. И аз... В този момент не се вижда. Аз мисля, че почти малко я виждам там горе. Едно като петно стои. Там. Да. Може би това е затъмнението. Мисля, че не я виждам. Добре, супер. Мисля, че достигнахме пълна фаза на събитието. А днес е пълнолуние и изцялото и закриване на пълната луна. Едновременно. Какво е пълнолунието всъщност? Това, че луната застава с цялата си прелест пред нас, без да е скрита от никъде. Да, и новолунието е засенчена. Средата на лунния цикъл, който трае 28 дни, което от себе си е 3. Заради това ли Великден винаги е на различен ден? Да. На мен ми се струва, че сякаш е там, но не е там. Просто знаеш къде е. Да, а това е другия огромен проблем за това, че ние в момента всъщност не виждаме небето абсолютно изчистено. Това е от светлинното замърсение. Голям проблем смяло от последните поне 20-30 години. Това е нещо, за което чувам, днес чух за него и смятам, че е огромен проблем, за който никой не говори, тъй като освен, че ние замърсяваме
градовете и земята, по която вървим, сега замърсяваме и небето с светлина, доколкото разбрах. Замърсяваме си и видимостта. Заради това и в момента не виждаме изобщо лунното затъмнение, поради самото замърсение, светлинното замърсение. Но въпреки това ние се радваме и че отразяваме това събитие. Както виждате, в момента луната почти не се вижда. И това е едно изключително рядко събитие и така бих казал дори феномен. Не всеки ден имаме възможността да забелязваме луната, която не се вижда. Аз не знам къде да търся причината в това. В самото затъмнение, в светлинното замърсение или в това, че в този момент просто не я виждам. Това ме мъчи цяла вечер. Това е добър въпрос. Каква е причината, която би била причината? Ами не знам, защото... Аз мисля, че от София не се вижда. Където и да се намира... Аз не съм бил там да го видя. Да, където и да се намира Краси в момента. Ето, можем да му се обадим. Нека да направим пряка връзка с Краси. Ще се опитаме да направим връзката. Сега, а пък той ще прецени дали ще ни вдигне телефона. Интересно звъни. Ще се вдигне ли? Може би няма да посмее. Не. Да, здравей, Краси! Здравей. Ето, че Краси си тигна телефона. Тигна с телефона. Имаме пряко включване от Краси. Пряко включване. Краси, здравей! Ние наблюдаваме лунното затъмнение и се чудихме. Ти виждаш ли го? Аз имах колата през... Виждаш колата по-рано. Виждаш ли го лунното затъмнение от София? Кой се обажда? Ние се обаждаме, аз съм Емануил и Симеон се обаждаме от Варна, от Щастлив живот за всички. Днес снимаме епизод 7 в момента. Добре. В смисъл, виждам го, да. От София се вижда? Нямам представа, аз не съм в София. Точно. И ние не сме в София и не го виждаме да се вижда от там. Да, ние сме във Варна и не го виждаме от тук, т.е. Аз не съм от Бургас, но съм в Бургас в момента. И вижда ли се там? Ами, малко. Ето ексклюзивно, много интересни новини. От Бургас също се наблюдава лунното затъмнение. Лунното затъмнение? Не се вижда. Не се вижда. Грешна информация. Последно вижда ли се или не се вижда? Ами, не се вижда, не. Не се вижда. Защото и ние не го виждаме. Аз когато беше затъмнението, не бях навънка, но не го видях, защото беше много тъмно. Да. Знаеш ли защо? Заради светлинното замърсение. Има светлинно замърсение от града. В Бургас или по принцип? По принцип. А знаеш ли, че лунният цикъл е 28 дни? С кой цикъл?